Значит, много сестри загубиха благочестия и попаднуха в плен. И то от музыка на магии. И одна сестра, аку прослушал один пыт музыка магическая, на ней еще хареса, като на Ева я харесала от дарвоту. Да иди плода. А тя по группу глянула, видяла, че дарвоту я желанна. Поглянула со случитесь. И видяла, че дарвоту я желанна. Такая много сестри и слушаха магическая музыка. Макарче в церква, макарче някаква християнска тая наричана. Но после тя перебодисала или направила кадри, или си постригала. И в 100% века няма да сложи покривал. Нито в молитвата, нито никъде. Няма да има покривал. Защото тя прослушала магическа музика. А магическа музыка пленява. Тя въвежда в дълбок сън магически. Особено тая музыка на морски бризи, морски дълбочини, морска красота. Под водата има различни рибки, има различни растения. И някой смята, че това е красота, но това е морска красота под морските, на морските брегове. Има музика на планети, на звезди. Има някой цяла нощ чакат муза да получат да пеят песни, да правят песни, получават семе. После това семе се засажда в тяхното сърце и пораства трън, трън и иглок и дава плода. И те после получават зарплата, пари от тези плодови. Но те остават в погибел вечен, защото тяхното семе не от Слово Божие. Тяхната музика не от Слово Божие. И мнозина църкви сложиха фон, морския фон, магическия фон. Светло син, тъмно син, с звездички, с разна музика дискотечна. Това на времето слагаха в дискотеки, за да привлекат хора. Блудници, сводници и сексуално обременени хора, които нямат жена. Или посредством на бира или алкогола да загубят трезвост на ума и да влязат в блуд. Сега нещо вкараха в църкви. Музика. А на небето е хор. Ако човек, който чувал хор Божий там, на небесата, които отдава се хвала на Бога, той никога няма да слуша тая музика земна, барабанна, електрогитарна, гипнозна, на католиците органика и на синтезатор. Никога! Той веднага ще има тук сигнал, че това е капан. Веднага Съвест ще го изобличава. Святия Дух ще го изобличава. Ангели Божии ще го му подсказва. А ти прослушала един път музика и се буди села косата. И покривало нямаш. Друго покритие имаш, но не покривало. Или устригала, или кадри направила. И после червела, после мазила, после тук черно слагате лека по лека. И сте в плен. И не можете да излезете от тая тъмница. Не можете. Покайте се. От една музика, от една песен на вълшебничките, на магиосничките, на чародейки, тяхните музики слушате.